Благодаря. За да започна от там, откъде поздравявам футболистите за характера и желанието, което показаха днес. Много ми е трудно да говоря. Добрата игра, радвам се, дано всички хора да са оценили нашата игра. И се радвам, че загубихме с добра игра. Нали? Защото ако си много слаб и паднеш, е много зле. Защото чувам в последно време, много бехме слаби, ама бихме. Така не искам да става. И затова се надиграме с всички отбори в България. И така и ще бъде за напред. За съжаление, загубихме. Мисля, че стояхме абсолютно равностойно, да не кажа в определени моменти през първото по време и по-добре. Имахме и повече ситуации на контратаки от отбора на ЦСКА. През второто трябваше да сме на 6 човека от моите, защото бяха много уморени. Ако матчът беше с 3 дни по-късно, нещата ще изглеждат малко по-различно сигурно. Видяхте, че постепенно вече умората беше страхотна. Беше въпрос на време само да издържим резултата. Не се получи, късмета този път не ни покри. Никога не е. Разчитам на късмета и не чакам късмета, но този път не беше на наша страна. Поздравявам ЦСКА с победата. Въпроси, които... Вашия колега каза, че Пирин е загубил заслужено. Негово не е. И аз съм моето не е. Това е негово не е. Не мога да коментирам неговите думи. Ти вярваш ли в 85-та минута, че Пирин е загубил? Аз никога не вярвам. По никое време... По начин, по който се развива мача. По когато и да било, никога не вярвам, че Пирин ще загуби който и да било матч. И не ми мина и тая мисъл през главата. Но случи се. Не вярвах. Късмета, добре. Този път късмета помогна на големите. Големите затова са големи, защото имат късмет в много моменти. Всички момчета бяха страхотни. Поздравявам ги. Аз само се притеснявам, че след този много добър матч, страхотен матч, не е твърда на нашите футболисти. Е много опасно са психическото състояние, къде ще отиде, защото заряда от тук нататък ще е много малък. И това ще е много трудно. Нашия скромен клуб, със скромни възможности финансови, със скромни възможности на футболисти, треньори, ръководство и всички, се бориме с всички останали отбори. Виждате, че сме на нивото на всичките след първата шестица. А смея да твърда, че с някой от първата шестица. Имаме най-добрата защита, ако не бяхме допуснали днес тия два гола, през пролетта до днешния матч щяхме да имаме най-добрата защита. Един скромен клуб като нашия. Всичко се дължи на работата на футболистите, на желанието, на старанието и общата работа на целия екип, тук където работи целия клуб. Ще направим всичко възможно Пирин да бъде където трябва. Господ знае работата, ще видим какво ще се случи накрая. От нас, каквото зависи, ще бъде направено. Пък, какво ще се случи, всичко е възможно в живота. Мисля, че важният фактор днес беше отбора на Пирин. Духа, който показа, битката, която отдаде на отбора на ЦСКА. Това е днес за мен фактора, който видяхме на терена в Благоевград. Защото всички очакваха, че Пирин ще бъде смачкан, нали, от ЦСКА. Радвам се, че не се получи нищо такова.